Здравейте, приятели! В днешното видео ще си поговорим за това колко е важно къщата да има добра дренираща система, която да извежда влагата и подпочвените води далеч от дома. Смятам, че най-важни за една къща са покрива и основите. Покрива предпазва дома от валежите, а добрият дренаж предпазва основите от навлизане на влага, както от самите валежи, така и през почвата и компрометиране на самите основи. Когато строим нова къща, е много по-лесно, защото ние самите може да предвидим всичко това. Но когато купуваме вече построена къща, е много вероятно предишните собственици изобщо да не са правили дренаж на основите. Именно заради това, ние си определихме период от една календарна година. Период, в който да наблюдаваме къщата и двора през различните сезони, най-вече през пролетта и есента, когато дъждовете са по-осезаеми и подпочвените води са по-големи. Нашия парцел е сравнително равен, но въпреки това има лека денивелация, която при проливни дъждове събираше по-голямо количество вода именно там, където искаме да направим своята веранда с навес. Разбира се, това ако не се коригира, то несъмнено ще доведе до бъдещи проблеми. Именно поради това решихме да започнем с дренажа. Тук може да видите как ще разположим допълнителната постройка към къщата, както и бъдещата ни веранда. Най-напред трябва внимателно да маркираме разположението на бъдещите постройки и след това да маркираме къде ще разположим своя дренаж. Най-напред маркирам с колчета и канап, откъде точно ще преминава дренажа. Под допълнителната пристройка и верандата ще изградим масивна плоча. От плочата оставаме разстояние около 1 метър, с което ще изолираме основите от дренажа и върху което ще бъдат изградени пътеки около самата къща. Дренажа ни ще е с ширина 40 см и дълбочина от 60 до 80 см поред денивелация. А общата дължина на дренажа в нашия случай възлиза на над 60 метра. Първоначално имах желание да изкопая сам целият дренаж, но в последствие заради метеорологичните условия плановете ни се промениха. Какво можем да кажем по-подробно за дренажните системи, изграждани около основите на сградите? Дренажът е особено ефективен, когато сградата е построена върху наклонен терен, по който неминуемо се просмукват подпочвени води. Наглед напълно сухата почва на повърхността може да създаде илюзията, че опасност от подпочвена влага няма. Следователно и да си мислим, че не се налага влагане на допълнителен труд и средства за направата на дренажа. Но всъщност истината може да е съвсем друга. Даже и при ниско ниво на подпочвени води, значително по-дълбоко от основите на сградата, дъждовната вода също се просмуква в почвата, докато стигне трудно пропусклив, например глинен пласт. Тогава тя започва да търси лесно пропускливи места по посока на наклона. Такива места са именно основите на сградата, които, подобно на магнит, привличат подпочвените води. Причината за това е, че в изкопа около основите структурата на почвата е нарушена и насипът има значително по-голяма пропускливост. В насипаната от изкопа пръст
се съдържат и немалко строителни отпадъци, които изпълняват ролята на своеобразен и в случая нежелан дренаж. В резултат около основите се събира голямо количество вода, което оказва силно хидростатично налягане и при най-малките неплътности на хидроизолацията водата намира път към мазето или към основите на сградата. Ето защо, както спомена в началото, независимо от вертикалната и хоризонталната хидроизолация, която влагаме на основите, около тях е силно препоръчително, да не кажа и задължително, да се направи и дренаж. Принципите при неговото изграждане са почти същите, както и при отводняването на открити площи. В този случай се полага една дренажна тръба на дълбочина, колкото е възможно по-ниско от стоманобетонния фундамент, върху който стъпват основите на сградата. Тръбите се полагат върху пясъчна възглавница и местата на снаждане се покриват с мушама. След това тръбите се засипват с дренажен камък, а най-добре е целият този слой да бъде обвит в геотекстил. Той изпълнява ролята на фин филтър, сигурно задържаш и най-дребните частици, съдържащи се във водата, твърди частици, песъчинки и така нататък, които е много възможно да запушат самата тръба. Върху пласта, който е обвит в геотекстил, се насипва пласт от едър чакъл или дренажен камък. За допълнителното подсигуряване срещу бързото затлачване на тръбите върху пласта едър чакъл, може да се насипа още един пласт от по-ситнозърнест чакъл. Така се получава своеобразен двустепенен дренажен пласт, който по-добре задържа частиците пръст. След това изкопът се засипва внимателно с пръст, която трябва да бъде водопропусклива, т.е. песъчлива, а не глинеста. Обратният насип също така не бива да бъде място за складиране на строителни отпадъци, парчета тухли, бетон, мазилка и така нататък. Защото около тях ще се задържа вода от една страна, а от друга вероятността да се нарани хидроизолацията е доста голяма. Основният проблем при дренирането на сградата е отвеждането на събраната в тръбите вода. Възможни са различни варианти в зависимост от местоположението на сградата. Там, където няма канализация, способна да отвежда и подпочвените води, водата от дренажа може да се събира в специален подземен резервоар. И заедно с събраната от покрива дъждовна вода да се използва за напояване. При сгради, разположени върху наклонен терен, събраната в дренажа вода може да се отведе по посока на наклона, по-далеч от самата сграда и да се създадат подходящи условия тя отново да попие в почвата. Чрез полагане на дренажни тръби, през които водата да се просмуква, или пък като водата се стича в запълнен с дребни камъни и чакъл изкоп, през който тя по-лесно да попива. В сгради, разположени на хоризонтален терен, може да се направи водосборна бетонирана шахта под нивото на дренажа, от която събраната вода периодично се изсмуква с помпа, автоматично управлявана чрез поплавък. Както вече стана дума, основният проблем при дренажите е, че след време тръбите започват все повече да се затлачват от глинести утайки, докато накрая се запълнят съвсем и дренажът престане да функционира. Защитният пласт от чакъл около тръбата е недостатъчен и неефективен като филтър.
и може само да забавя процеса на затлачване. Именно поради това силно се препоръчва използването на геотекстил, който да обвива част от дренажния камък заедно с тръбите. По този начин ние удължаваме живота на нашия дренаж. Най-големият ви приоритет е обаче да разберете къде точно минават тръбите за мръсната канална вода и чистата питейна. Вход-изход в парцела, както и вход-изход в самата къща. При селските къщи обикновено няма никаква документация за това, нито в общините, нито в ВиК дружества. Остава стария изпитан начин, информация от съседи и предишни собственици. Разбира се, ако имате връзка и контакти с тях. Или най-трудоемкия, започвате внимателно да копаете и да търсите самите тръби. След локализиране на самите тръби е важно да знаете, че над тези тръби не е препоръчително да изливате бетонни пътеки, да дигате конструкции и ако след време се наложи ремонтна дейност, то да може бързо и лесно да се осигури достъп до тях. В нашия случай, благодарение на съседите и шефката на районното ВиК, успяхме да разберем откъде влиза чистата вода в двора и къщата. Но не така стоеше въпроса с местоположението на тръбата за отходните води. Започнах да копая на най-логичното място, където трябваше да бъде тя. Изкопах изкоп с дължина около 5-6 метра и дълбочината стигна до 1,20 м, докато разбера, че със сигурност копая на грешното място. За моя изненада я намерих на 2-3 метра в страни и то на дълбочина само 24-25 см. Разбира се, това е потенциален проблем, тъй като при големи студове тръбата може да замръзне и да се спука. За съжаление, няма как тя да слезе на по-голяма дълбочина по съвсем други причини. Така че в бъдеще ще трябва да отстраним и този проблем. Вече имам идея и се надявам скоро да остане време, за да ви покажа как ще направим това. Пристигнаха и първите доставки за проекта ни с дренажа. Това са тръбите за самия дренаж. Малко по-късно ще си поговорим повече за тях и защо избрахме именно такива тръби, а не стандартните дренажни тръби. Малко след това пристигнаха бетонобъркачката и строителната количка. Един съвет, когато избирате количката си, вземете си здрава и масивна, по възможност с 2 колела. За мое нещастие, аз нямах голям избор в близките магазини и трябваше да се примиря с доста неподходяща за целта такава количка. Настана време да докарат и първите дренажни камъни. Те трябваше да бъдат около 25 тона, но по моя преценка бяха не повече от 19-20 тона. За тях ще си поговорим малко по-късно и ще ви дам съвети как да не повтаряте моите грешки. Тръбите за чистата и мръсната вода вече са локализирани и макар и с доста перипети, успях да намеря малко багерче, което да ми помогне с изкопаването на дренажа. Разбира се, малкият ми син беше най-щастлив от това да наблюдава как то разкопава двора ни. След това със седмици разказваше с подробности как багера е изкопал дупки.
Аз, разбира се, не бях чак толкова щастлив. В двор с ниски овощни дръвчета и размекната от продължителните дъждове земя се оказа не толкова лесно и прецизно да се изкопаят хубави и прави канали. Дали това наистина беше причината или тя се коренеше другаде, оставям това вие да прецените и ако имате желание, коментирайте под самото видео. В крайна сметка резултата беше, че на места ширината на изкопа за дренажа доста надхвърли 40 см. Съответно, след това вътре се побраха много повече камъни, отколкото бях предвидил първоначално. Ако времето не ме притискаше, най-вероятно щях сам и на ръка да си изкопая целият дренаж. Но в случая съм доволен и на това, което се получи. Благодаря все пак на момчетата с багера, които удариха рамо и с които буквално потъмно завършихме работата по изкопи. Най-тежкото обаче тепърва ми предстои. Изкопите вече бяха готови и трябваше да се положат тръбите, геотекстила и да се насипят дренажните камъни. Ако искате да гледате продължението на това видео, както и други интересни видеа, то може да се абонирате за канала ни. А натискането върху камбанката ще ви извести, когато те бъдат качени в YouTube. Чао и до скоро!